Председател, Димитър? Дали да се знае, че са били тука? Е, как? Димитър Цветанов. Той трябва... Утре той като отиде си пие ракията, кой ще го... И как беше другия? Данаил Димитров, Данаил. Данаил Димитров, Данаил. А, така, тримата в качеството и... Здравко, виж телефона. Здравко, телефонът и за мен. Качеството им на представители. Представители на работниците. На работниците и служителите. На работниците не е достатъчно. На работниците, има да. И служители. И на работниците. И служители. Защото работници е служител. Служители няма. Тук и няма подържава. И той е служител. И как? Нека и не може да заплата. На работещите. На работещите. На работещите, да, на работещите. Виж как ти дигнахме заплата. На работещите, да, без да искаш. Виж, дигнахте нервите. Е, голяма работа. А нашите закосат ти нервите, поне да ги дигаш. Нашите се свалиха много. Сега трябва да почерпиш. Чакай още... Дей, вика, няма нужда, защото ти падна фронта. Твоя, да. Нали ти плачеш, че пада родина? Слънче само. Стига, сте се чакат реши. Ние сме приятели. Знам, чакай, мисли... Нека ще знаеш това малко. Жева Манган, представлявам изпълнителен директор от една страна. Ивай Орданов Тодоров, председател на секцията на щита в Евроманган, Димитър Иванов и кое си тримата в качеството им на представители на работещите на МФК се постигна или се сключи следното споразумение. Пишме и тук, нали така? Между страните се постигна... Постигна... Следното... Така, първо, заплатите на всички работещи в Евроманган се увеличават с 158 лева, считано от Емил Сутре. Здравков, давайте тук, после няма да правим корекция. Е така. Да, когато ще ми даде заплатите, примерно. Ще ми даде богатите заплатите. От утре. От утре. Какво се казва? Трудовите възнаграждения, заплатите? Трудовите възнаграждения, да. Трудно се свършваме. Така. Голяма чест, омбудсмана на републиката ни пише тук. Абсолютно. Това не стана голяма чест. Никъде го няма. Защитника на Конституцията на Република България. Нищо. Иначе кога ще пише на хора събрани от нимата? Това все пак е честно, на работещи. На работещи. Моето село, 1000 метра на своето разнище и камък. Не, това е важно изречение. Да, и аз тук е важно да се кажа, че всички. Да. Задължително всички. Се увеличават. С 158 размерно. Се увеличават с 100 е ясно. С 100 е с много са те. С 158. И да има грешка, ще е считано. Той забрешне за да може да под фона напрежение. Така. Считано. От 24. Днеска четвърта. Това е. Днеска и без това няма земята заплата. Утре няма да почваш да работиш. Така. Това, второ. Ваучерите за, така, за работа в почивни дни се получават ваучери за храна. Точно. Или ваучери за храна се получават и за работа в почивни дни. Да, събота и почивен практик. Включително и за извънреден. Тук се полага да има храна. Извънреден и почивен. Ваучери за храна. Не си го добре. Аз не съм наясно как се неща. Вау. Това, ако ми го записваш на това, няма нужда. Ваучери за храна. Не да изкача. Се дължат. Не дължат
Включително и за почивка. Не, не само за почивка. Включително и за почивка. Аз нищо не разбирам. Ето е други отворени гупите. Включително и за работа в почивни дни или извънреден труд. Аз да го преместя. Или това само някой да ми го кача на гърба и така. Ще се намерят за това. За почивни и празнични. И за работа. Е, празнични ли са почивни? За колко дни? През... Айде бе, нали сте много отворени? Какво? Ще го извадите. За колко ще ми извадите? През почивни дни и положени извънреден труд. Това са Томо Бече, това са Захари. През... Томо Бече, Захари, ще го върна. Да. Нищо не е, аз сега съм първопитан. И сега ще го подпишете. 6-7 месеца. Предо и положение какво? 8-те ли? Като имаш материалния стимул, ти оставиш хората да се свършат работа. Аз никога не съм казал. Не, аз ти казвам. Как? Така, трето. Секция на ден. Медицински прегледи се извършват веднъж годишно, следващите в рамките на следващите 3 месеца. Не беше чак толкова. Нищо. Не е важно. Да, въпрос 3 месеца не са... А за транспорта? Нека да възпредне. Да, всичко да се свържим. Мери сега ги пишем нещата. Защото пак ще се скараме. Защото после е пак на нашата. Как се спрос с него транспорта? Се извършват веднъж, по-веднъж... Веднъж на 12. Считано от тази година. Веднъж. Това е ясно. Веднъж годишно. Така, точка. Следващите прегледи се провеждат в рамките на... следващия преглед е в 3 месечен срок. Да. Ими, добре, айде, добре, ако... Не е проблем, защо е платен този преглед, така че... Да, да. Нали има? Не, не, това е, виж как му бърва след, ти... Те прегледи. Аз повече трудно на медицина. Договор за служба в трудно на медицина. Там има някъде да трябва да е споменато за такива прегледи. Да, даже те са... Те по закон е регламентално. Да, да, знаеш по закон е регламентално. Защо не са го правили? Прегледи. При положение, че парите са похарчени. Не са показали документите още ден са пашни. Това в тире в 3 месечен срок. Да, и за това искаме тези документи. Да видим дали има, дали няма. Може да го са. Добре, затъпете малко и тази Тесла. Вие днеска с най-ностраната Тесла предашите бъдете. Не се обръщам към вас. Аз съм мила и добра днес. Добре, че се върши. Добре, че ми го кажа. Аз просто чудя какво търпение проявявам. Така. Викат карати се тагана, ти ще карат се Теслата. Значи, увеличава се възнаграждението за нощен труд. От 25 на 30 стотинки. Нали така? Да. Увеличава се, като и час на възнаграждението. Допълнителна часа е стартирана. Законът определя минимум, няма грешка да се спори. Нощен, заположен нощен труда. От 5 стотинки са на часова ставка. Тоест на час. Така, пишеме 30 стотинки часова ставка. Значи защото на час. 30 стотинки на час. Точно. Няма проблем. И да сме сигурни, че това не създава някакви проблеми. Така. Няма да има проблеми. Помеш другото за минералното? Така. Пет. Работодателят се ангажира да осигурява, да осигурява да заплаща транспорта съобразно... Не, той по принцип си го плаща. Да. Но въпросът е да се плати и да се възстанови транспорта, може би. Той няма да плати, той ще плаща транспорта до... До възстановяване на регулярния транспорт се дължат 12 лева на 100 км на кола. Така ли го осигурен? Да. Да. Да, при осигурен транспорт се спират. Against proof. Срещу доказателство. Фактури и така. До, естествено. До, и сега 200 човека да не дадат 200 фактури. На специализирания транспорт до... Up to restoring the... Или за винаги. But I'm not going to pay 200 people to come one in a car. Тук ще имаме среща пак на Риндър. Как ще определим колко били пътува. Как ще покажем това? Смена да колко дошли. Ще дойде аз да ви я сметам. Така. Ти ще го оправите. Значи, какво беше?